Протест с искане за отстраняването на директора на болница Пирогов се провежда пред лечебното заведение в София. Организатор е Ани Стоянова, майка на починалата преди няколко месеца в болницата Даная. Тя настоява за обективна проверка на фактите около смъртта на 15-годишното момиче в условията на отстранен от поста директор. Подробностите ще научим сега от Рая Стоянова. Здравейте, намираме се пред Пирогов, където днес се организира протест. А причината е смъртта на 15-годишната Даная. Тя почива миналата година през май месец 2023. Причината според майката е некомпетентността на лекарите в Пирогов. Днес протестът има за цел оставката на шефът на Пирогов, а повече вижте и от майката на Даная. Липсата на правилно образно изследване, първия път, при първия прием, което всъщност беше момент, в който тя беше обречена. След това, липсата на неврохирурзи в продължение на 3 дни, никой физически не отиде при нея да я прегледа. Ставаше въпрос за дете с мозъчен кръвоизлив, повръщащо кръв, с ужасни болки. Никой не отиде да я прегледа. Никой. След това, твърдят, че тя си е отишла от основното си заболяване, което е хематологично, но те толкова дни не си направиха труда да извикат нейния хематолог. А те с такъв не разполагат. Те нямат детски хематолог. Някой трябва да понесе отговорност. И това е доктор Димитров, като главнокомандващ на Пирогов.